Здравейте отново, уважаеми зрители на канал 3 телевизията на народа. Продължаваме с втора част на днешното издание на Имате думата, заедно с нашия събеседник. С удоволствие продължавам разговора си с доктор Георги Боздоганов. И продължаваме с леко преливане от първата част. Каква е всъщност технологията на избора и кои са хората, които решават? Защото ние тук виждаме едни таблици с гласове, намаляваща подкрепа. Какво се крие за всичко това и кои са хората, които взимат решения? Дейността на госпожа Бокова ще добавя само още две изречения, за да мога да кажа, че сме приключили в най-общ план, разбира се, без да влизаме в детайли, с третата група причини, поради която казах твърда, че тя е неизбираема. Доклада за вътрешен одит на ЮНЕСКО от 2015 година, който е представен на британското правителство и публикуван в Daily Mail. Госпожа Бокова е определена като най-слабия менеджер в системата на световната организация. Цитирам дословно. И кой изготвя този доклад? Това е доклада за вътрешен одит, който установява множество гафове, неправилно харчене на средства, неща, за които се подозира, че става дума за... В някакъв смисъл може да приемем, че той е изготвен от нейни служители. В някакъв той, не смисъл. От нейни, той не е от нейни служители. Контролен орган на организация. Организация за вътрешен контрол, така наречена IOS организация, Internal Oversight Service, няма значение. Това не е толкова важно за зрителите да го запомнат, но този вътрешен одит намира редица гафове, прави този доклад. Доклада го има и на английски, и на български онлайн, който се интересува, може да го намери от 2015 година, където тя е посочена така. И сега от тук нататък да минем. Упорито се твърди, и вероятно е така, че представителите на Съединените щати и в ООН и представителя на Великобритания, на Обединеното кралство, са против кандидатурата на госпожа Бокова и няма да бъде приета. И аз много лесно мога да намеря обяснение, за което съм и писал и по-рано, че госпожа Саманта Пауър, която... за този факт да намеря обяснение предвид. Госпожа Саманта Пауър, която е официалният представител на Съединените щати, през миналата година заяви пред Американския конгрес, че не я интересуват, цитирам почти дословно на български език, че не я интересуват версиите на Путин за Крим и Донбас. По същото време, когато госпожа Ирина Бокова, закичена с черно-жълта лентичка, дефилираше на червения площад заедно с Путин. Но пък и тук тя си създаде много врагове в нейните редици, защото в предаването на многоуважаемия Георги Коритаров тя каза в този период, между другото, Крим принадлежи на Украина и ние всички сме наясно с този факт. След което замлъкна и никога повече не е коментирала темата. Тя после не го коментира, тя отиде на червения площад, когато всички бойкотираха това събитие. В същото време се води остра полемика срещу агресията на Русия в Крим и Донбас. Онзи ден преди избора, в ООН имаше, айде да не го наречем инфарктно заседание на Съвета за сигурност, но един много тежък сблъсък между позициите от една страна на Съединените щати, Франция и Обединеното кралство и руския представител от друга страна, заради това, което се случва в момента в Сирия. Режима на Асад и Русия дори стигна до там да бъдат заплашвани с Международен наказателен съд за извършване на военни престъпления в Алепо. Което не им пречи зверствата да продължават. И вчера и онзи ден. Зверствата продължават. 250 000 души са блокирани. Бомбардират се конвои с хуманитарна помощ. Въобще там се вършат страшни неща. Жилищни сгради. Умират цивилни граждани на ден с стотици. Кадрите са потресаващи. Бързината на информацията вече не пощадява никого. Деня преди избора. Това доведе до много тежък сблъсък. Освен това, тук трябва да кажем, че и Саманта Пауър, и английският представител Матио Райкрофт са работили на Балканите. Матио Райкрофт е бил посланник в Босна и Херцеговина. Саманта Пауър в 90-те години е журналист, отразяващ за световните медии войната в Югославия. Написала е 4 книги и е носител на награда Пулицър. Добре познават нашия регион. Завършила политология, философия и беше първи съветник на президента Обама. Меко казано, добре познават и нашия регион и световните политически процеси. И този комунизъм. И ми напълно ясно, далеч от подозрения, че Съветския съюз всъщност чрез тази кандидатура и други кандидатури се опитва да направи нещо подобно от ООН, каквото Сталин беше направил от Коминтерна, от Комунистически интернационал. Тоест един инструмент за международно влияние. Някога Сталин използваше номинално българина Георги Димитров като шеф на Комунистически интернационал, за да налага световно кремлското влияние. Сега Путин е набелязал Бокова.
Значи, като говорим за тези хора и за целите, всъщност трябва да е ясно, че тук се върви отново по стария път, където основните линии на поведение тепърво ще се определят от Кремъл. В добавка можем да кажем единствено, и с това завършвам въпроса за, за госпожа Бокова, че поста на председател на Световната организация няма някаква особена практическа полза за България. Дори напротив, България ще бъде гледана под лупа, понеже той е българин, нали, етнически поне. И този пост има съществено значение за великите сили, за постоянните членки, защото те решават световните конфликти, те решават проблемите на бежанците, те решават много други проблеми, които са малко или повече. Много хора казват, и аз съм склонен да се съглася, че в крайна сметка за националното ни самочувствие няма нищо лошо. Това е единственото за национално самочувствие. Но национално самочувствие с човек, който е с тежка комунистическа обремененост, с екип изграден от агенти за държавна сигурност, работили за чужда държава, аз не виждам какво е национално самочувствие. Аз бих получил и пък някой друг от такъв... За да насочим погледа си към събитията в България... Подходящ е въпросът, който нашия редовен зрител зададе, за съжаление не в ефир, за което му се извинявам, тъй като ни остана време, притиснати от рекламите. Но той пита следното. През цялото време, от момента на издигане и най-вече от момента на утвърждаване на кандидатурата на госпожа Ирина Бокова, тук течаха всички тези спорове и сблъсъци по отношение на нейното минало, на отношението и към комунизма, отношението им към Украина. Тя не каза нито дума. Имаше много така наречени ексклузивни интервюта. Едно от които се излучи под една друга телевизия точно в деня, в който отбелязваме паметта на жертвите на комунистическия режим, която беше изключително грозна провокация и проява на лош вкус. Но във всички тези ексклузивни интервюта ние не чухме нищо. И разделението да продължи. Да припомни думите на брат си, който вината за комунистическите престъпления заяви, по повод вината за комунистическите престъпления зависи, че вината ги поема само смезета. Какво да кажа? Имаше ли полезен ход? Някакво разграничаване, някакво осъждане на миналото. Според мен е поне от морална гледна точка, да оставете кариерната гледна точка, но от морална гледна точка тя би трябвало да се разграничи, ако иска да се държи почтено, тя би се разграничила от това минало. И, нали, и да заяви съвсем ясна позиция за какво ще работи. Тя не го направи. От това минало, но как да го направи, когато тя си е ставила такъв щаб? И тук не приемам обвиненията на някои политолози, които казват, ама да, щаба бил избран от външно министерство. Нищо подобно. Тя сама си избра щаба. Българското външно министерство съгласи и сама си определи за шеф на щаба господин Райко Райчев, агент на държавна сигурност. Което е нейно право. Тя се бори за нейно право. Нека си състави щаба. Тя с тези хора ще представляват света. Президента Плевнелиев върна всички посланици, които бяха агенти на държавна сигурност и повече те няма да видят посланически пост по простата причина да не представляват България. В интересна протокола и той направи всичко по силите си. Сега протоколно направиха много хора. Тя така или иначе беше издигната. Протоколно много хора направиха нещо за нейната кариера, но аз съм го написал много отдавна, тя е неизбираема. Да минем по другите теми. Длъжностна характеристика, в крайна сметка. Вие само споменахте думата морал. От вчера тази дума отново излезе на преден план и стана основна част от коментарите, тъй като вчера е на лице кандидатурата на бившия премьер Пламен Орешарски за президент. Аз не обичам теориите на конспирацията, не обичам обаче и да се връзвам на неща, които са изключително ефтино сглобени. Много хора казват, Пламен Орешарски е номиниран и излъчен, за да придаде нормалност на останалите кандидати от така наречените системни партии, да има главен виновник, представител на всичко най-лошо в българската политика, а всички други, включително и бъдещия кандидат на ГЕРБ, да излежат много по-добре на фона на Пламен Орешарски. От една страна това ще доведе евентуално и до по-висока избирателна активност, от друга страна ще го има лошия и всички останали ще са добри. Ако тази изглобка е факт, първо, това в някаква степен превръща господин Орешарски в някаква безгласна марионетка, което след 2013 и 2014 година не е невъзможно да бъде възприето. Но от друга страна, не е ли прекалено ефтина тази изглобка? Днес чух още нещо, което не знам дали вие сте чули. Беше огласено от медиите. Че господин Орешарски е заявил, че очаква подкрепа от ГЕРБ за него своята президентска кандидатура. Би се радвал на подкрепа от ГЕРБ. Ако има... Сега си мисля, защото все пак се интересувам доста години от политика. Ако има
Аз вече губа мярката за нахалство. Това е една от тия фрази, дето човек остава безмълвен. Да, остава безмълвен. Губа мярката за нахалство. И ако има мярка за нахалство, тя вече може би трябва да бъде един орешарни. Не знам каква мярка за политическо нахалство. Това е човека, това казва който... премиера на правителството, което се опита физически да ни унищожи, но да, той казва, чакам от ГЕРБ. Той беше правителството, което... Няма да получиш от ГЕРБ подкрепа. Нали? Гарантирам. Човека, който се опита да назначи Делян Пеевски за шеф на ДАНС, а човека, срещу който една година имаше протести, изкъртиха се паветата на София, изтриха се паветата на София от хората, които протестираха. Голяма част от тези хора бяха привърженици на ГЕРБ, разбира се, и на други, и на Реформаторския блок, и на други, на други както партии. Както казахме, всеки с мотивите си. Да. Но той да излезе с това, че ГЕРБ беше свален, да не забравяме, той прие да направи правителство след една ужасяваща костинбродска фалшификация. ГЕРБ беше свален от власт, всъщност беше му отнета властта. И беше първа политическа сила към датата на съставяне на правителство. Да, и беше първа политическа сила към тази дата. Това е ужасяващо нахалство, разбирате, да се каже подобно нещо. А иначе проекцията на Пламен Орешарски, ако се върнем в целия контекст, за мен е, всъщност това е една кандидатура на ДПС. И на първо място... Само кандидата за вице-президент ли ви навежда на тази мисъл или цялостната конструкция на... Не, цялостната конструкция. Представянето. Той, Пламен Орешарски тогава беше силно подкрепен от ДПС, но ДПС има нужда да извади такава кандидатура на тези избори поне по една причина. Още от момента, от който се създаде партията на Корман Исмаилов и Касим Дал, която има присъствие в настоящия парламент, част от електората на Ахмед Доган и ДПС се отдели от Движението за права и свободи. Настъпи ново разцепление с Лютви Местан. И всъщност, дигайки кандидатурата на Пламен Орешарски в момента и мобилизирайки своите сили, Движението за права и свободи ще бъде в състояние на тези избори да прецени каква част от предишния си електорат то разполага. Само, че тук има един много важен въпрос. Партията на господин Касим Дал пострада, според мен, от един исторически мал шанс. Тя направи много силен старт 2013 година, но тогава се случи така, че ДПС влезе във властта. Да. И по смесените региони последва едно, меко казано, отдръпване от проекта на господин Касим Дал, а и самия господин Касим Дал в последно време, според мен, не си помага много. Но ако господин Местан реши и се кандидатира и на бюлетината има кандидат, който е с турски етнически происход, който е български мюсюлманин, и срещу него стои Пламен Орешарски. Вярно ли ще е това измерване на гласовете, защото тогава балансите силно се нарушават в полза на вижте, тука вече, кандидата на евентуалния вече, на партия когато, ДОС. Когато се създаде новата партия ДОС на господин Местан, там въпросът опира и до доверие в политическа сила. Значи, тези, които тръгнаха с господин Местан, са хора, които нямат доверие на ДПС на господин Доган. И при, да кажем, състав от в по-голяма си част етнически състав и на двете партии, можем да кажем, че въпросът при тях за доверието е много важен. И мисля, че аз съм убеден, че това е всъщност основната причина. Измерване. Това е една линия, която е сложена на масата от господин Доган, с който той иска да измери своята електорална тежест. Това е безспорно, но предлагайки им господин Орешарски, вярно ли ще е това измерване? Ами, за електората на ДПС в миналото беше показно, че те гласуват този, за който им кажат. И това е публичен факт. И тези, поне голяма част от него. И сега, вероятно, те ще бъдат инструктирани да гласуват за господин Орешарски. Плюс това, тук може да има и нещо друго, че тъй като за Орешарски стои част от корпоративния вод, някога оформиран в понятието кой, т.е. някаква... Така, да, наречен политически модел, така, при който едрия бизнес си купува политиците. Някои хора от модела кой, и които формират корпоративен вод, може би ще може да се отчете и какъв може да бъде процента на корпоративния вод в едни бъдещи избори, в райони. Преброяване на силите. В региони, в които няма електорат на ДПС и в които базово не са. Но там има много силни, да речем, бизнес фигури. Нали, от сериозния бизнес. Така че това е за мен своеобразен начин на преброяване преди всичко. А това, че
при ДПС, както и в миналото, когато каквото и да се говори, накрая става дума за пари и политическо влияние, каквото и да ви говорят, накрая става дума за политически две неща. Обръчите у фирми, Ахмед Доган много добре го беше формулирал публично. Но той политическото влияние в крайна сметка се не винаги. Не. Преминава зависи, в пари. Да, зависи дали се работи в полза на държавата или се работи в полза на джоба. Да, това са, кой както го това използва. Са, кой как, както използва това влияние, разбира се. И то там е мястото на морала в политиката, всъщност. Тази политическа власт и това влияние за в чия полза отива в крайна сметка. Това е... и така, че евентуално на втори тур на изборите, че ДПС може да се опита да се представя като някакъв играч, който да иска някакви определени условия за своето бъдещо място в България, срещу евентуална подкрепа, това никак не го изключвам. Не поне такива опити от тяхна страна е напълно възможно да бъдат прави. Да. Да чуем зрител, здравейте. Здравейте. Добър ден. Уважаеми господа, обаждам се от Якоруза. Слушаме ви, здравейте. Право да ви кажа, за Ирина Бокова не сме чули лоша дума, но за Георги Боков искаме да ви кажем само 2-3 неща, да знаете, че е голям престъпник. Тук е имало двама братя фабриканти. С много труд са били направили своя фабрика и са успели да изкарат някой лев, дете казва. Но след 9-ти Георги Боков среща по улицата двамата братя Паланкови, им казва, я елате с мене, бе. И къде? Елате тук до полева банка да ми дадете някой лев, че изнемогвам. И те, като братя християнин, дете казва, отиват с него полева банка и му изтеглят по една скромна сума, да му дадат да прекара дните, те се казват. А той им показва пистолета и казва всичките пари. Иначе е тази чак. И те изтеглят всичките пари и му ги дават. После с другари комунисти от Якуруза, от това семейство, това семейство от търговците, които са работили честно, не като тия търговци днешни, и са събрали злато хората, пръстени, нали, такива работи, събират една тенджура жълтински. Злато. После Георги Боков на улицата вижда едно коло пред дома на семейство Бучкови, центъра. И го взима си го и го яхва. И си тръгва с него. А сина на господин Бучков казал, ей, остави колелото, бе. А баща му казал, мълчи, толкова се върне, че не отрепе и нас с лопатата. Той отрепал лопата един човек, който сега в момента не мога да му кажа, и по зверски начин с лопата е отрепал човек. И от тия хора, Бокови, нямаме добри спомени. Така че Филип Боков, който каза преди с мезе или без мезе, подигра се да се извинят, че трябваше да се извини тази партия за големите извини, които е навършила. Проведенец ги натисна и видяхте много хубаво какво стана. Така че, за да се обедини нацията, тия хора червени и от там, трябва да се извинят. Нацията ни трябва да бъде обединена. Благодаря за вниманието. Разбрах ви. Благодаря ви за обаждането от Якоруда. Липсата на въпросното извинение, което продължи до последно, и на въпросната оценка, което продължи до последно да разделя. Съжаление, такива сведения за малтретирани хора, за убити хора, за ограбени хора в онези времена след 9 септември са хиляди, десетки хиляди идват и са идвали от цяла България. Тъй като картината за президентските избори все още не е пълна в очакване на сакралната дата 2 октомври, след което ще имаме някаква по-пълна картина, след вчерашния ден и водейки се от една световна тенденция, в която много западни анализатори казват, че морала и истината имат все по-малко значение в политиката. Значение има шоуто, значение има телевизионните рейтинги, значение има притегалността на аудиторията. Естествено, основният мотив за всички тези коментари е случващото се в САЩ. Но къде останаха морала и истината в България? Има ли смисъл още да продължаваме да настояваме за морал и за истина в политиката с оглед на всичко, което ни очаква в следващия месец и половина, а и не само? Ако не настояваме за морал и за истина в политиката, България според мен няма да има. България ще бъде разрушена. Ние ще си разрушиме сами.
ако няма истина и морал в политиката. В България и в политиката, и в съзнанието на хората, трябва да влезе нещо съвсем ясно, което е... Давате пример на Съединените щати, но там нещата са други. Нещо съвсем ясно, което е характерно за държавите с утвърдена демокрация. И то е следното. Когато там някой каже да, то е действително да. Когато каже не, то е не. Разбирате ли за какво, говоря? В България, пък и в някои други посткомунистически държави, не може да се разбере, когато се каже да, какво означава това. И когато се каже не, също какво означава. Прозира ли тук бремето на тези 45 години, в които беше ясно, че с 100 лева на месец няма как да оживееш? Не, трябва прозира. Нещо да крадеш, не нещо да правиш, нещо да излъжеш, не, за да може да оцелееш. Не само прозира, господин Харизанов. А ще използвам думите на така писателката Теодора Димова, която запомних от едно нейно интервю, че с лошото минало ни свързва пъпната връв на комунизма. Тоест, да се отървем от комунизма, значи тая пъпна връв на лошото трябва да бъде прекъсната. И оцеляването, тук, при което трябва нещо да излъжеш, трябва нещо да, да прибереш, е нещо да откраднеш, това е част да свиеш. Точно така. И затова ние искаме да оцелеем, искаме да сме една достойна, уважавана нация, уважавана държава от нашите европейски партньори, пък и от целия свят. Морал в политиката трябва да го има. Ако той няма място в политиката, държавата ще се разруши. Той няма да има държава. Искайки уважение, способни ли сме ние да даваме уважение? Защото ние не уважаваме успелите хора, не уважаваме успелите българи, не уважаваме авторитетите си, не уважаваме и политиците си с всичките им кусури. Сега всички политици правят грешки, това е отделен въпрос, но тук е много... Изисквайки уважение, можем ли да го даваме? Трябва да го даваме уважението и трябва да го изискваме. Към нас и ние трябва да го даваме. Ние просто сме длъжни. България трябва да има и България трябва да бъде една достойна държава. А една достойна държава се гради на базови основни ценности. Едните от тези морални, част от тези морални ценности са именно това, за което говорите. Даването на уважение, искането, уважението и морала в политиката като цяло. Присъединявам се към това и естествено призовавам всички, които ни гледат, всички, които се обадиха днес и всички, които тепърва ще се обаждат, наистина да се борим за повече истина и честност и политиката и всички спорове, свързани с нея, да стават повод не за омраза, а за качествен дебат и спор, в който чрез аргументи да стигаме всеки до своята си, разбира се, но до истината. Аз ви благодаря за днешното участие. Благодаря на всички зрители, на всички, които ни се обадиха. Останете с новините на канал 3. Утре няма да има предаване, тъй като имаме пряко предаване по канал 3 на международна конференция. Ще се видим в четвъртък в 17 в Имате думата.